Днес, докато бях на Витоша, се сетих за една история, която мисля, че никога не съм ви разказвала. За дядото, внука и часовника. Много интересна и поучителна и вярвам, че ще ви накара да се замислите. Дядото решава да даде урок на своя внук за стойността на нещата и го моли да отиде и да види каква цена ще дадат за часовника, който цял живот е носил на ръката си в обикновения магазин за часовници. Отива момчето там, предлага часовника, казват му $50. Това е колкото можем да ви предложим. Прибира се вкъщи, казва на дядо си, че са му предложили $50. Съответно дядото казва, това е много ниска цена, не съм съгласен. Хайде вземи отново часовника и отиди в заложната къща. Тръгва момчето към заложната къща, влиза вътре, дава часовника. Служителят го разглежда внимателно и 5 минути по-късно му казвам $200. Толкова мога да ви предложа. Момчето казва, окей, нека да се превърна вкъщи, ще говоря с дядо си и пак ще се върна. Прибира се вкъщи, казва на дядото цената, която са му предложили. Съответно старецът отговаря, че не е съгласен, че това е заложна къща, там е редно да се пазариш, да преговаряш за сумата. Така че нека се върне отново и да види дали няма да му дадат повече пари. Тръгва момчето натам, влиза отново в заложната къща, дава часовника и казва, бихте ли му отделили малко повече внимание, бихте ли го разгледали малко по-обстойно, малко по-внимателно, защото този часовник струва повече от $200, сигурен съм. Служителят взима часовника, започва отново да го оглежда от всички страни и казва, добре, $250. Това е финалната цена, която можем да ви предложим. Ако сте съгласни, ще го вземем. Момчето казва, нека да се прибера вкъщи, да говоря с дядо си и ако той е съгласен, ще се върна. Прибира се вкъщи, казва каква е сумата, която му е предложена. Дядото казва, виж, повече струва. Не са $250. Айде сега да отидеш в антикварния магазин. С неохота момчето тръгва към антикварния магазин, влиза, дава часовника и служителят ахва и казва, това е уникален часовник. Аз не съм виждал такъв модел. Толкова е запазен, толкова е невероятен. Веднага ви даваме $50,000. Момчето, така озарено от радост и щастие, тръгва към вкъщи, отива при дядо си и му казва, дядо, в антикварния магазин ми предложиха $50,000, може би там е добре да го продадем. При което дядото сяда срещу него и му казва, виж, моето момче, аз нямам интерес да си продавам часовника. Аз знам колко струва. Ти обаче не знаеше. И искам да ти кажа, че в живота си ще срещаш много хора, които ще се опитат да те убедят каква е твоята стойност. Но ти не им вярвай. Вярвай на себе си. И се обграждай с хора, които я виждат и добавят към нея. Много ми хареса. Надявам се и на вас.